привличала тя през вековете. Много поробители са се опитвали да сломят духа на нейния храбър народ, но никой и никога не е успял истински да я покори, защото тя пазила ценно имане с вълшебна сила. Със своята древна магия той е защитавал от мечовете на враговете. Земята се наричала България, а безценното имане – български дух. Това имане оставало и остава недосегаемо за вражеска ръка, защото българите го съхраняват не в земята си, а в своите песни. Тези песни, които живеят във всяко българско сърце. Тези песни, които не увяхват с времето, а огряват все по-ярко душите ни, за да извикат горещи сълзи в очите на нашите сънародници, пръснати по горбети с целия свят. Или пък да даряват искрица радост на всички нас, останалите тук, в родината. На тези вечни български песни посвещаваме нашият концерт по повод 9-ият ни рожден ден. Добре дошли, скъпи приятели на вокална група Шоколадче. Нека заедно се потопим в магията на българската музика и нека споделим радостта от общуването с нейното богатство и красота. Готови ли сте? Започваме! Честата открия празничната вечер ще има шоколадчетата от малкия концертен състав. Моля да ги аплодирате бурно, защото те ще ви потопят в една чудна магия – детството. Годината на раждане на тази песен е 1975-та. Детство, музика – Тончо Русев, текст – Дамян Дамянов и с репертуара на Лили Иванова. Is it?
ще чуете един изключителен детски evergreen в изпълнение на 5-годишната ралица Младенова. Музика Андрей Дреников. Текст Живал Килоджиева. Балонче хвърковато. Магдалена Луканова, Александра Александрова и Пламен Борисов от формация Млечно шоколадче. Те ще ви разкажат една забавна история в песен «Штурчо Драк». Година, композиторът Развигор Попов създава един музикален хит, който се превръща в evergreen за много поколения. Първоизточникът на тази история е завладяващата приказка за вълкът и седемте козлета.
Вълкът и седемте козлета. Музика Развигор Попов. Текст Жива Килоджиева. Из репертуара на Мими Иванова. В ролята на пеещият вълчо ще се превъплати Кирил Коцев. Емигрантска песен, която не оставя безчувствен никой, щом я чуе. Облаче лебяло, по текст на Рандо Силек и с репертуара на Силви Вартан, изпълнява Богдана Йорданова.
дует Магдалена Луканова и Пламен Борисов. Те ще изпълнят. Чуйме Диомано и с репертуара на фамилия Тоника. Музика Стефан Диомов, текст Иван Ненков. Българска песен, а тя се оказва успешен кавър на чужда песен и пример за така наречения културен обмен. Следващата песен е част от националната ни култура и се е превърнала в общопризнат детски хит, който прескача все така успешно през поколенията. Годината на създаването е 1965, а авторите са Константин Певзнер, композитор, и Аркадий Аркадов, текстописец. Оранжева песен. Stop.
Следващата песен е любима на много от вас. Със сигурност сте си я привявали много пъти и то с усмивка. Събота, неделя. Музика, текст и аранжимент Развигор Попов и с репертуара на Мими Иванова. Изпълнява Цветелина Ценкова. Цанкова, извинете. Младостта. Песента става кръстник на един от най-престижните национални конкурси, който се провежда в град Хисар и на който сме лауреати и можем да се похвалим с голяма колекция от призови награди. 15 лалета. Музика Развигор Попов. Текст Йордан Янков. И с репертуара на Мими Иванова. Изпълнява Микаела Коцева. Стоишь на фрешта.
Златният Орфей е най-голямата сцена за изява на престижни композитори и текстописци от миналото. Един велик хит, който е създаден през 1982 година и става любима песен на много поколения. Штурче. Музика Найден Андреев. Текст Дамян Дамянов. И с репертуарът на Лили Иванова. Изпълнява Цветелина Бобева, която спечели специална награда от международния конкурс Златни ябълки 2017. Една изненада за вас. Ще се върнем в 1979 година, за да си припомним филмът Филю и Макензен. Ще чуете песен с силно послание. Боси времена. Музика Александър Бързицов, текст Богомил Гудев. Из репертуара на Богдана Карадълчева.
Изпълнява Ралица Тодорова, лауреат на международните конкурси, изгряват звезди, София Гран При и Златни ябълки 2017. На 100-те най-велики български текстове за песен. Тя е една от най-обичаните български песни, шедьовър на българската естрада. За тебе бях. Музика Красимир Гилмезов, текст Явор Кирин и с репертуара на Лили Иванова. Голямата чест да изпълни този шедьовър има Елена Николаева, солист на концертния състав. Thank you.
Звезда. Песен моя, обич моя. Музика Йосиф Цънков. Текст Димитър Василев. Изпълнява Далия Пъкова, носител на призови награди от конкурсите Път към славата и Златни ябълки 2017. Ни обвържа знак.
Годината е 1976, а тази песен отваря нови хоризонти на вокална група Тоника. Ладоле. Музика Стефан Димитров. Текст Захари Петров. Изпълнява концертен състав на вокална група Шоколадче. И пълен с нови шоколадови предизвикателства Шоколандия. Още през януари шоколадчето Далия Пъкова се представи блестящо на националния конкурс Път към славата и бе номинирана да участва в международен конкурс в Полша. През март трио Млечно шоколадче Цветелина Бобева, Микаела Коцева и Диляна Александрова спечели първо място в международен конкурс за испанска песен и други романски езици Аванико, а през април покорихме Виена и Прага в международния фестивал Виенска пролет. Класирахме се на първо място сред вокални групи от много други държави в Европа. Тази шоколадова приказка бе финансирана на 100% от община Лом, за което още веднъж изказваме своята благодарност към госпожа Пенка Пенкова, кмет на община Лом. Композиторът Милен Македонски създава един истински шедьовър на лиричната музика, който ще погали нежно всяко сърце в залата. Купнеш.
Музика и текст Милен Македонски. Из репертуара на Маргарита Хранова. Изпълнява Александра Асенова. Сърцето ни да подскочи от щастие и усмивка, докато ги слуша. Един такъв златен хит е от репертуара на очарователния Орлин Горанов, за когото през 1982 Александър Бразицков създава една неповторима песен. Да започнем от начало. Музика Александър Бразицов, текст Михаил Белчев, изпълнява Джесика Миленова. Thank you.
си днес. Дансър, почна всичко с тебе. Песен с 50 годишна велика история и станала любима на много поколения българи. Тя печели първа награда на Златния Дорфей през 1967 година и се превръща в Evergreen. Бяла тишина. Музика Борис Карадинчев. Текст Богомил Гудев. Из репертуара на Георги Минчев. Изпълняват Ивана и Даяна Тончини. Thank you.
Всеки е имал, може би, поне една любовна история, морска, която е запечатал своя романтичен спомен в сърцето му. Един далечен полъх от модерния и създаден по това време курорт Албена е и следващата песен. Годината е 1975-та, а гласът на Маргарита Хранова завинаги пленява всеки, който чуе тази нежна история. Албена. Музика – Найден Андреев. Текст – Недялко Йорданов. Изпълняват Александра Асенова и Джесика Миленова. Момичето, което ще представи следващата песен, спечели трето място в Международния музикален фестивал Златни ябълки и специална награда на Зайо Байо. Розата. Музика и текст Явор Кирин. Из репертуара на Лили Иванова. Изпълнява Виктория Петрова.
който да не се прехласва пред красотата и невинността на младостта. Моля, насладете и се от сърце. Със следващата песен ще ви върнем в далечната 1972 година. Младост. Музика Найден Андреев. Текст Стефан Банков. И с репертуара на Маргарита Хранова и трио Обектив. Изпълняват Александра Асенова, Джесика Миленова, Ивана и Даяна Тончини. Дойде ред на тежката артилерия, рок-музиката. Ще чуете песен Емблема. Тя се е превърнала в рок-химн на 90-те години. Определена е като най-бунтарската песен. Води класацията на 50-те най-добри рок-песни в България. Това е песен-послание. С нея специално поздравяваме госпожа Наталия Стефанова, главен експерт младежки, културни, спортни и международни дейности в община Лом. Благодарим и за помощта, която винаги ни е оказвала. Черната овца. Музика и текст Божидар Главев.
из репертуара на група Ахат изпълнява Шоколадовата рок-кория Ралица Тодорова. Проект на Виктория Терзийска от група Мастило, в който сме партньори с едни от най-големите ДГ поп звезди –
Орлин Павлов, Мариана Попова, Любо Киров, Майя Бежанска, Вики от Мастило, Графа, Тони, Белослава. Изпяхме с тях най-обичани детски песни, а всички аранжименти бяха направени от нашия съгражданин Красимир Тодоров. През юни се класирахме на първо място в международния фестивал «Изгряват звезди» и получихме покана за участие в конкурс Санкт-Петербург през 2018 година. Концертният състав отново се класира на първо място в националния конкурс за патриотична песен «Песен на палитра» в Карлово, а малките сладорани от трио «Млечно шоколадче» се класираха на трето място при камерните формации. Голямата награда на кмета на община Карлово също е наше притежание. Особено се гордеем с нея, защото е единствена за целия конкурс. През септември спечелихме гран-при в категория фолклор и първо място в категория българска песен на международния конкурс София гран-при, а Ралица Тодорова се класира трета в категория световен хит. В края на септември Далия Пъкова спечели сърцата на жури и публика в Белград с участието си в конкурса Angel Voice. Тя спечели и покана за участие в международния конкурс Тралала в Македония през 2018 година. 7 награди завоюваха и солистите на групата, които участваха в международния фестивал Златни ябълки. Цветелина Бобева, Далия Пъкова, Ралица Тодорова и Виктория Петрова се представиха отлично и завоюваха своите призови места и награди. А шоколадовата майка, Росица Кръстева, спечели приза за успешен вокален педагог за 2017 година на името на Фани Бенова. Броени дни след нашия концерт ще бъде и последната конкурсна изява за 2017 година. Коледният конкурс за акапелна коледна музика. Коледна изповед в Кюстендил. Сега рязко да сменим курса на настроение, като ви потопим в една чудна пролетна нежност. Песента, която ще чуете, печели националния пролетен радиоконкурс през 1970 година и се превръща в пролетен химн. Тя е от репертуара на Паша Христова, Мария Нейкова и Мими Иванова. Яворова пролет. Музика Светозар Русинов. Текст Димитър Точев. Изпълнява концертния състав на Шоколандия. Thank you.
уважаема госпожа Пенкова. Със следващата песен ви поздравяваме сърдечно за голямото сърце, за богатата душа, с която помагате на всички ломски деца. Желаем ви всеки ден за вас да бъде вълшебен ден, в който да бъдете здрава, да намирате винаги верния път към целта, която имате да постигнете. Не спирайте да вярвате в чудеса, те наистина съществуват. Бъдете щастлива с хората, които са в сърцето ви, и бъдете горда с това, което правите за децата като нас. От сърце ви благодарим. Ще чуете песента «Вълшебен ден». Всяко сърце български песни. Песни, с които за пръв път се научаваме да разпознаваме майчиния глас. Песни, с които препускаме лудо през босоногото си детство. Песни, с които срещаме първата си любов и изживяваме първата истинска болка. Песни, които ни дават сила и надежда в мигове на мъка и изпитания. Които правят по-ярка радостта в най-хубавите ни дни. Благодарим от все сърце на всички вълшебници на българската песен. Благодарим и на прекрасните шоколадчета, които в тази хладна есенна вечер изгряха сърцата ни. И нека си пожелаем още много такива вълнуващи срещи с истински хубавата българска музика. Поздравителен адрес
се получи от колектива на Втора детска градина Червената шапчица. Благодарим ви, приятели. До нови срещи. Изключително вълнуващо, защото този концерт го обмислях повече от половин година. Повярвайте, децата имат нужда наистина да слушат, да учат и да пеят хубава българска музика. Наистина, те припознават себе си в това, което е композирано, писано преди повече от 50 години. И наистина съм горда, че успяхме. Не е лесно да сложиш такава огромна лъжица в устата на толкова малки деца. Така че от сърце благодаря на вас, деца, и на вас, родители, защото ми имате доверие. И ви благодарим, че бяхте с нас тази вечер. Сега ще посрещнем нашата красива торта, която е подарък специален от родителите на Цвети Цанкова. Много им благодарим за хубавия подарък, сладък подарък, и сега чакаме.